Здравейте, приятели! В предния видеоурок от плейлиста и поредицата на OptiBG ви показах как можете да превеждате теми на всеки един език. За съжаление видяхме, че когато преведете темата, примерно, на български език, за да активирате този превод, трябва да смените езика на целия WordPress, което, както виждате, променя и езика на админ панела. В случая и той е изцяло на български. Това може да не е удобно за всички потребители. Примерно аз си признавам, че съм един от тези потребители, които обичат админ панела да бъде задължително на английски. Поради тази причина има един плагин, който се казва WordPress Language. Чрез него може да изберете кой език да бъде показван в админ панела и кой да бъде показван в фронтенда. Нека да го инсталираме. Проверяваме дали авторите са същите. Да, авторите са същите. Инсталираме плагина. Или на български език плагин е кръстен разширение. От екипа, който е превеждал на български език. Активираме този плагин или разширение. И реално погледнато имаме настройки Language. Сега, от тук може да изберете дали ето е този селектор да бъде показан в админ панела. В случая го ставаме. Първия радиобутон ви казва, че може да изберете същия език за админа и за фронтенда. Аз обаче искам да използвам различен език. Съответно, кликвайки на Public Pages, избирайки Change Language, аз ще избера да бъде всъщност на Public Pages искам да бъде български. Което означава, че кликна отново на Language for WordPress Admin. Извинете с тази грешка. Избирам Change Language и ще избера английски. Избирам ENUS, Switch Language. Съответно, бекенда е отново на английски език. Ако посетя фронтенда, той трябва да бъде на български език. Виждате, че съответно админ лентата тук е преведена на български език, а тук е преведена на английски език. Реално погледнато, това е всичко най-необходимо, което трябва да направите, за да имате бекенд на език, който е удобен за вас, случая, примерно, нека да приемем, че това е английски, и фронтенд на език, който искате да бъде за целевата ви аудитория. Ако този видеоурок ви е харесал, ще се радвам да го споделите във вашите социални мрежи. Ако имате някакви въпроси, аз съм на среща, може да ги отправите чрез коментарите по-долу или чрез страницата ми за контакти в OptiBG. Да изберете един от посочените начини за контакт с мен и да зададете въпроса си. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!